Днес ще говорим за нещо наистина дълбоко, за предаването на всичко, което сме на Бога. Човекът в молитва знае, че простото изразяване на любов към Бога не е достатъчно, а истинската отдаденост изисква действие и готовност да освободи всичко, което притежава. Този човек, заобиколен от мир и тишина, осъзнава, че всяко решение, което взима, е отражение на неговата истинска същност. Той ясно разбира, че истинският ангажимент към Бога не се измерва само в молитви, а в това как управлява всичките си ресурси и отношения. В натовареният пазар, където търговията процъфтява, човекът осъзнава, че обладагостта и щедростта са неразривно свързани. Подобно на камъни, които се търкалят така, и парите в ръцете му говорят за истинската стойност на сърцето му. В уютната обстановка на вечеря с приятели, той разбира, че истинската отдаденост идва и от споделянето на своята благодат с другите. Тази простичка акт на щедрост е начинът, по който любовта му към Бога оживява в ежедневието.